Много хора ни питаха, ами как ще изглежда Pool House? Ето сега ще ви покажа. Да започнем с най-важното. 4 броя динамик троичици фейслифт. Чисто нови. С голямо разстояние между тях за комфортна игра. И естествено най-яките топчета в Black Series да ви е още по-яко. И супер удобни сепаренца, за да ви е мекичко. А да не говорим през зимата колко ще ви бъде уютно точно пред тази камина. Добре, за зимата има камина. А за лятото какво ще кажете за една хубава градина? Здравейте, дами, да ви предложа по едно коктейлче. 2 големи водки. Естествено, имаме и дартове. Но ако не сте дошли тук само да играете, имаме и нещо друго за вас. Заповядайте натам да ви покажем. Опа! Забравих още нещо да ви кажа. Pool House също така ще предлага и...